Здравейте, приятели! Това е първата ни среща за месец октомври. Днес ще ви разкажем за първия римски фестивал, който се проведе неодавна в близкия до Велико Търново римски град Никополис Адиструм. Групи за антични възстановки от страната и от чужбина представиха ежедневието на римляните в периода 2-3 век. Посетителите имаха възможност да се запознаят с занаятите, търговията, гладиаторските битки, готварството и медицината в стария римски град. Представени бяха и римска сватба и римски театър. Домакин на участниците от София, Пловдив и румънския град Констанца беше Великотърновският клуб «Традиция». Събитието се проведе по проект «Римски бит, култура и кулинария» в Никополис Адиструм, изготвен от Сдружение «Бъдеще за Никюб» и подкрепен финансово от Община Велико Търново по програма «Култура и изкуства». И така, хайде заповядайте с екипа на фолклорна трапеза в Никополис Адиструм. Домакина все пак е кметицата на село Никюб, госпожа Йорданка Атанасова. Така. Регионалният музей е абсолютен партнер. Регионалният музей естествено партнира, защото този обект се стопанисва и се управлява от Регионалния исторически музей в Велико Търново през годините, а и сега полагаме много грижи той да има добър вид и всички гости, каквито сте и вие днес, да се чувстват добре, когато дойдат тук, да могат да се потопят в атмосферата на древността. Разбира се, има още много какво да се прави, но ние сме благодарни на усилията, които полага и общината, и държавата, на средствата, които се отделят. Приветствам ви аз с добре дошли. Наслаждавайте се на приятната панорама и изживявайте емоцията от посещението си. И разбира се, всички ние специалисти от музея, които сме тук, сме на ваше разположение за беседи, за информация, за всичко, което ви е необходимо. Е, откриване си беше. Фестивален огън няма да запалим. Говорили сме с Рио де Жанейро, ще използваме техния в момента. С оговорката пък, че при нас нещо е по-интересно. Така че моля, заповядайте още от начало, ви приканвам, снимайте се с хората, които участват, пипайте ги, разгледайте тяхното въоръжение, за тях това е огромно удоволствие, няма защо да се притеснявате, всъщност те са едни много безобидни войни и много обичат, особено хората, които по фестивали така ги наблюдават и всъщност придават и духа на самия фестивал. А сега да тръгнем напред към форума. Здравейте, госпожо Атанасова. Един истински празник днес започва тук по ваша инициатива. Разкажете ни малко повече за него. Днес стартира пилотен проект под наслов «Нике. Играта и победата». Проектът ни е финансиран от Община Велико Търново по програма «Култура и изкуства 2016». Идеята е възстановка на един обикновен пазарен ден в Никополис Адиструм, като периода е в порядъка на 2-3 век след Христа. Днес гостуват възстановчици от цялата страна и чужбина, по-конкретно от Румъния, град Констанца. Ще бъдем свидетели днес на римска кухня, на тракийска кухня. Ще видим монетосечене, ще видим много занаятчии, гладиатори и римски войни. Вие работите заедно с историческия музей? Разбира се, основен партньор в проекта е Регионален исторически музей Велико Търново, които ни съветват и консултират по специфичните за фестивала въпроси. Голям интерес ли отчитате към това издание първо? Аз съм изключително оптимистично настроена по отношение на гостите, които днес ще пристигнат и очаквам изключително голям интерес. Казвам се Владимир Попов, аз съм така организатор на това събитие, тъй като всъщност това е моето хобби, организация на антични фестивали, с цел да подобрим така културата на населението, да го докоснем до античността и за да може да се познаят с живота, с бита на древните, с тяхната екипировка, какво са яли, как са се лекували, как са били, т.е. какви технологии са използвали. Така че всъщност съм благодарен изключително на Община Никюб, на Великотърновския исторически музей, че правят това събитие възможно, тъй като те, плюс и на археолозите на Никополис Адиструм, които така ни приеха и ни помогнаха да нагласим лагерите, т.е. да позиционираме нещата, за да може така да се преплете античността заедно с възстановеното съвремие. За Рим, това, което
така се знае и хората го свързват. Това са орги, това са гладиаторски битки и така апетитни маси. Да. Какви други интересни неща ще покажете от това време? Първо да кажа, че за оргиите една малка част от обществото е практикувало такова нещо. Все едно, примерно, археолозите след 2000 години да попаднат на медицинник шок, ще изварят много изкривена представа за нашата цивилизация. Тоест, нали, да, древните също са обичали пикантни истории, са описвали основно клюки, примерно светони, тациците, като просенатска опозиция на императорите, са описвали всякакви злободневни слухове, съответно изключително много изкривено поднесена информация. Така че оргиите не са това, всъщност, което е характерно за Рим. Характерно за Рим било едно мултикултурно общество, общество, където всеки кадърен можеш, в крайна сметка могъл да се издигне да стане римски гражданин, което било най-високата привилегия. Защото римлянин не е етнос, римлянин е статут. Статут, който ти дава първо по-малко данъци, по-малко права. Права от въртене на бизнес и търговия, в крайна сметка до определени постове, които можеш да вземеш и се катериш в йерархията на един древен град, да станеш управител на града. Или, примерно, дори префект на легиона. Така че основното, поне което ми харесва в Римската империя, че там, независимо какъв си бил происход, дори бивш роб, ако си покажал качество, си можел да се издигнеш, ако не до император, то поне до негов близък помощник. Тоест, върховенството на закона там е било... Закона, разбира се, в разцвета на империята е било над всичко. Вече към късен Рим, когато се развива повече така бюрократичния апарат, така се тотализира властта на императора, защото първоначално император е бил пръв сред равни, но по-нататък е започнал да изисква към себе си едва ли не божествени почести. Тогава, разбира се, развива и корупцията, и всички тези присъщи за нашата цивилизация болни проблеми, но това са, как да кажа, еволюцията на обществата е сходна, независимо от периода, в който се наблюдава. Бих искал да черти, честно казано, между нашите герои на съвремието и тези от преди 2000 години. Бих искал да акцентираме малко на кулинарните традиции, на храненето, на обикновените хора, защото да, със сигурност те не са яли това, което е ял елита. Да, елита обича префорционални ясти от типа на езици от фламинго или пържени със или такива други глезотийки. Мокиното хора са яли всъщност каквото са яли хората, идват сега и на село. Тоест правили са си супи, примерно от леща, салати от цели, например, от марули, моркови също са използвали, месо по-рядко, повече риба, повече яйца. Тоест животът е бил по-простичък. Разбира се, изключително много зърнени храни са присъствали в техния рацион. Сирена, млека, изделия от млека също. Дори перокелтите са правили като правообраз на кашкавала. Тоест, като цяло, много по-нормални ястия, които могат да се открият. И да акцентираме и на медицината. Римската медицина е също доста интересен аспект. Аз по принцип я възстановявам, така да се кажа. Той ще направя една кратка презентация след това. Тя всъщност се крепи на факта, че лекар е бил едновременно и, мога да кажа, сегашния аналог на фармацевт. Тоест той сам си е приготвил съставите, сам ги е изписал на пациента, сам е назначавал лечението. Разбира се, имало добросъвестни лекари и не толкова добросъвестни. На добросъвестните и те прекалявали с разни съмнителни мехлеми за разкрасяване, с така наречените противоотрови, които параноичните римляни взимали, за да не бъдат отровани, които често били много повредни от, нали, погълнатата от отрова. Също така в Рим се практикувало изключително много от тази професия от гърци и от сирийци. Самите римляни малко предпазливо се отнасяли към медицината, обикновено държали първо да се помолят в храма на бог Асклепий за изцеление, а после вече да им се предпише някаква рецепта. Но обикновено робите, които са били пленени на изток като гърци, ставали придворни лекари, са издигали в бъдеще, си откупвали своята свобода, откривали си болници, като практикували най-вече на гладиаторските арени. Тоест те изследвали човешкото тяло, лекувайки гладиаторите, тъй като това било лесно. Значи в Рим било забранена като цяло дисекцията на трупове, за разлика от примерно на изток в Александрия. Затова повече като лекари заобикаляли закона, като всъщност помагали на гладиаторите и ги лекували, така опознайки човешкото тяло. Като Клавдий Гален, например, най-известният може би лекар и фармаколог на античността. Той е един вид наследник и на Хипократ и да, доста... Нали, сега още, все още се наричат, примерно, тиктурите, екстрактите, сухите дроги се наричат галенови препарати, защото той пръв е започнал да се опитва да извлече от растенията полезните вещества. Тъй като тогава, нали, все пак изяш тази маруля или на кълца морков или примерно тази стрида и така нататък. Той е установил, поне неговата теория била, че в растенията и животинските препарати съдържат неизвестни вещества, които той трябва да извлече посредством, да кажем, оцет или мед или вино. Това били основните разтворители в античността.
Тоест да разбираме, че древните египтяни, римляни, гърци въобще са залагали на превентивните, на профилактиката, на здравословното лечение. Да, по принцип имало, разбира се, имало червоугодници, които са обръщали при лекар единствено едва, когато ножа опре до кокъл, когато вече започне подагра или примерно гастрита или там колита, каквото ги подкара е почти необратим, но основно задача се опитвали да се лекуват с подобие. Тоест, ако те боли черен дроп, ядеш примерно черен дроп на гълъб. Ако те боли слезка, изяваш слезката на съответното животно. Много обичали така да изгарят органите, да ги смесват примерно с малко вино и да ги пият. Тоест пак са вярвали и в такъв тип лековита отвара, ако мога на ръка. Вие казахте, че това изучаването на античността ви е хоби? Да, това ми е хоби, защото в крайна сметка така придобивам моралното удовлетворение, като се докосна поне за малко до начина и бита на живота на хората, живели преди 2000 години. Иначе аз съм фармацевт в образование, т.е. малко съм по-далеч от историята, но от 15 години така се занимавам активно с римска история, с възстановки от 10 години. Т.е. аз съм, може да се каже, първопроходецът на римските възстановки в България и съм много щастлив, че наистина ми се дава възможност да събера всички интересуващи се реконструктори от цялата страна, да покани гости от Румъния, с които да направим всъщност демонстрациите в този ден. Здравейте, бихте ли се представили? Разбира се. Казвам се Богдан. Идваме от Румъния, може да видите нашия флаг там. Живеем в Констанца. Някои от моите колеги живеят в Букурещ, нашата столица. Приятно ми е да се запознаем. За първи път сме тук. Разкажете ни за вашата група, защо сте тук, с какво ви привлече този празник? Of course, our group's name is the Cultural Association of Tomis. Нашата група представя културната асоциация на Томис. Асоциацията съществува от 2015. Всички сме запалени по историята и възстановките. Точно това ще покажем тук. Получихме покана за участието си днес, за да покажем на хората живота на нашите предци. Нашите, но и вашите също. The main performance was, I guess, in we were in Polonia, in on Austria. Били сме в Полша, Австрия, Молдова, Бесарабия, Крим и в Москва, Русия. Също така и в Алба Юлия в Румъния, стария град. Yes, my colleagues said they was also in Roma. Колегата ми казва, че са били също и в Рим, Италия. So, thank you for the invitation. Искаме да ви благодарим за поканата и ви чакаме при нас. We are Cultural Association Tomis from Romania, Constanza. We are reenactors from 2012. Ние сме културна асоциация Томис от Румъния, Констанца. Правим възстановки от 2012, но нашата асоциация е създадена по-късно, през 2015. Ние се срещнахме с българските си колеги в Томис и беше любов от пръв поглед. Не сме професионални историци, но това е страст. Страстта е повече от науката. Тук представяме традиционна римска кухня. Приготвяме леща с свинско месо, имаме римски хляб, също направим по древна рецепта. Римски семена от плодовете, с които са се хранили преди 2000 години. Нашата румънската традиционна кухня присъства и част от римската. И ви каня да опитате. Останете тук с нас и ще бъде страхотно. Cuisine, Romanian cuisine is a mix of Dacian and Roman cuisine, and I invite you to taste it. Stay here with us and it will be awesome. Използвате ли някои от тези рецепти в ежедневието си? Yes, we do. We do also the lentils we have there. Да, разбира се. Лещата, която е там, хлябът също. Имаме и крема сирене, наречено моретум. Правим го вкъщи и е много вкусно. Какво готвите днес? Има ли нещо по-специално? And moretum cream is a cheese cream with cream and garlic. В крема сирене моретум има чесън и много билки. We have fruits and also we have for drinking the Roman. Имаме плодове и също имаме напитки, римско вино, наречено мулсум, което представлява червено вино с мед, пипер и нещо друго. Тайна съставка. Ще ви кажа тайната съставка. Сол. Ние слагаме сол във всичко. Никога няма да се изморим да правим тези презентации. Можем да ги правим всеки ден, ако имаме възможност. Моля, останете тук. Благодаря ви много. Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте. Аз съм Петрони от Варна. Общо взето участвам като пътуваш монето си кач
защото и по време на римските походи пак е имало хора, които вървят заедно след, с обоза след войската и секат монети, други готвят, трети шият дрехи, поправят оръжия и така нататък. Какви монети са се секли в античността, в римско време? О, най-различни. Доста видови. Ма тук специално в този град, Никополиса Тиструм, са секли колониални бронзови монети. И ние в момента демонстрираме два модела. На една императрица Плаутила и на един император Диадоминян. И така мога да ви демонстрирам. Целта е да покажем на нашите гости и туристи как са секли монетите. В античността това са изпълнявали трима души. Един е, който главният майстор стои на долната матрица. Вторият му поднася горещ материал с специални клещи, поставя материала. Третия удра с един голям чук. И така са получавали монета. И всяка една монета става различна, защото удара не може да се прецени, когато е на ръка. Господин Царов, вие от 20 години, заедно с археоложката госпожа Ваткова, изследвате Никополиса Диструм. Кажете, за всичките тези години, какво открихте, някакви нови интересни неща за менталитета, бита, културата на античността и древния Рим? Аз ще нанеса една корекция, че не от 20, ами от 35 вече се занимавам с Никополиса Тиструм. Така че за това време с доста колеги съм работил тук. Едно време покойният вече професор Теофил Иванов беше наш ръководител. След това професор Людмила Слуковска, след това професор Венци Динчев и така през годините винаги големи екипи е имало. Но ние наистина с доцент Владкова сме хората, които вече 34-35 години работим тук без прекъсване. За това време много неща бяха открити. Естествено, на фона на големината на града, това е една малка част. Аз само ще кажа, че към момента от територията на града, застроената част на града, която вероятно е между 300 и 500 декара, ние сме проучвали около 4%, а е напълно проучено само 0,1%. Значи виждате колко много работа има тук, ама за поколения напред, за хиляди години работа. А като си дадем сметка, че Никополис е един от многото римски градове, само говоря за тези, които са на територията на днешна България, разбира се, то ще видим колко много има да се проучва от римската археология. Най-основната част, върху която са полагани най-вече усилията, е било градския площад. Там са проучени, освен самата арея, самата открита част, проучени са покрай нея административни сгради, една гражданска базилика, една много интересна сграда, нарича се Термоперипатус, но може да бъде оприличена с един съвременен мол, т.е. сграда с отопляема зала за разходки и с магазини в нея. Също така занимавал съм се аз персонално с градското водоснабдяване, купал съм също така и една жилищна сграда. Но, както казах, има много неща да се проучват, а голяма част и от тези неща, които споменах, че през тези години сме проучвали, все още не са публикувани. Надявам се, до края на кариерата ни, още 5, 6, 10 години, Бог знае колко, и това ще стане, защото иначе тази информация ще се загуби. Така че работа тук има за много поколения. Стараем се, разбира се, наблягаме много и обекта да е достатъчно социализиран, за да може да е удобен и приятен за посещение. Имаме проблеми с комуникациите, смисъл с пътищата, които водят към града. Все още, съвременните пътища, говоря не за римските, все още те не са в добър вид, а това не се ли оправи, няма как да очакваме тук масов туризъм. И така или иначе, въпреки че е всички тези трудности, годишно около 4-5 хиляди туристи посещават Никополис. Най-интересната находка, откритие, което сте намерили? Ами,
трудно ми е така да кажа точно какво, защото това, което е ефектно за обикновения човек, интересува се от археология, обичайно за нас археолозите не е интересно. И аз поне се занимавам с инженерни съоръжения, каквито са акведуктите. За мен най-интересни са някои чисто такива технически или по-скоро архитектурни части от тези акведукти, които са останали. Но мога да спомена, примерно, че колегата професор Румен Иванов преди години беше намерил една статуя на бога Асклепий, която беше експонирана тук в самия обект. Последствие няколко години по-късно беше открадната, имаше една криминална екшен история покрай нея, след което беше открита и най-накрая тя се намери място в лапидариума на археологическия музей в Велико Търново. Така че има много интересни открития. Всяка година, например, по нашите сектори откриваме между 100 и 200 монети на всеки един от секторите. Значи ние като работим 5-6 човека, ще открием към 1000 монети. Голямата част от тях не са в добро състояние, естествено, защото са били в обращение, но те са също едни паметници, които дават много добра информация за пластовете, в които се откриват. И ето защо ние винаги сме в конфликт с иманярите, които тяхната цел е да извадят тези монети от пластовете и не да им се насладят и да им се радват, а да ги продадат. Докато ние и от най-калпавата, най-лошо запазената монета в един момент вадим толкова информация, колкото може да е десетки пъти по-полезна, да кажем, от една златна монета. И така, археологията е една странна наука, която работи с методите на криминалистиката и успяваме все пак да... Последно, какви изводи си правите за бита и начина на живот по това, което намирате? Аз ще започна с едно такова класическо изречение, че всичко ново е добре забравеното старо. И в кариерата съм се убедил, че почти всичко, което ние сега приоткриваме, римляните вече са го знаели. Ако те биха имали електрическата енергия, която да им задвижва различни двигатели, цивилизацията щеше много, много по-рано да се развие. И какво можем да кажем? Градовете са били добре устроени с градска администрация, имало е хора натоварени с полицейски функции, други пък с чисто социални функции. Населението, което е живело в града, е било предимно от аристокрация и занаячи, докато земевладелците са живели в своите имения в градската територия, където са обработвали с арендатори и с роби земите. Много интересни неща могат да се открият и за ежедневието, и както и казах, познавали са всичко. Имали са, изпитвали са същите вълнения, които и ние днес изпитваме. Някои по-запазени римски градове, примерно по стените има драсканици, както и сега има графити по стените на сградите в наше време. Организирали са спортни състезатели, имали са фенове. Феновите са се биели помежду си, че се е стигало и до жертви. Ето, казвам ви, нищо ново под слънцето. Така че, въпреки всичко това, обаче, има все пак какво още да се проучва. Разкажете ни малко повече за това какви продукти са предлагали на пазара римляните. Римляните са се хранили с разнообразна храна, месо и зеленчуци. Разбира се, днес не сме представили местните продукти и рибата поради климатичните условия, все пак е лято. Тук ще видите пшеница, леща, лимец, виждате боб, праскови, сливи, сушени форми, грозде задължително, виждаме ябълки, зеле. Може би тук ще се видят вино задължително, което в Древен Рим са обичали и били производители на вино. Разбира се, яйца и още много други неща, които в момента не са на изложението, защото не можем да обхванем всички възможни хранителни продукти. Conserve te usure, salve su regnus ardu, e gloria si stendardu, conceda te sure. Chi manche di noi sani mughi langua su valore,
se proderore no a passus petore cum serve Deus ore salve animo chi langua su valore pro forza e pro terrore lo abba suspettore cum serve Deus ore salve su regnus ardu e gloria si stendardu conceda Здравейте, казвам се Иван Рендаков, свободен реконструктор от Пловдив съм. Представяте днес тук медицински инструменти от римско време? Да, точно. Това са повечето понаходки от Помпей. Като само едната, това е екстрактор за стрели, е находка от миналата година от Равена. И почваме едно по едно. Значи, първо са визните. Визните са затеглени, могат да бъдат и за злато, за скъпоценни камъни, в случая са за прахообразни медицински субстанции, дрога. Следващото е прословутото римско-швейцарско нощче. Значи, това е правено по находката, която е в Търговищкия музей, находката от село Люблен. Има лъжичка, виличка, кюретка, чистачка за зъби, клечка за зъби, чистачка за ногти и нощи. В част на колекция се появи тази година. Вместо виличка има цетка, а виличката е монтирана в тази част. Общо 6 находки са известни в света. 2 в Англия, 2 в Италия и 2 в България вече, с което може да се гордеем. Минаваме към следващия уред. Това е за обгаряне на рани. След извършване на оперативната интервенция, тук има дървена дръжка, нагрява се в огъна и самата рана се обгаря. Както казах, това е екстрактор за стрели. Как действа? Значи, стрелата е забита в тялото. Примерно в ръката, някъде. Вкарва се, прониква в раната, самия екстрактор е заоблен. Той не наранява, той само отваря раната. Достигайки до главата на стрелата, опира, с следващата гладка част разширява раната и се изтегля заедно с стрелата. Находката е съвсем прясна от миналата година от Равена. Следващото е така наречената римска лъжица. Тя си е характерна, с извито столче, по-издължена предна част и отзад, като виличка, може да си бодна. Това е антична пила, която е от, също от Помпей като находка. Остеодом, тя е за изпиляване на зъби и на щупени кости. Като едната част е с по-ситни зъби, другата част е с по-едри зъби. Това е скалпела, бронзов скалпел. Два вида катетри, мъжки и женски катетри. Рано разширител. Когато се извършва интервенция, закача се кожата, тук се връзва тежест, отваря се, за да се освободят ръцете на хирурга, който извършва там манипулации, шили, каквото прави, след което освобождава и зашива раната. Кюрета с шило, шпатула с шило, значи като антисептик са използвали мед най-вече. С шпатулата са гребвали меда, намазвали са върху раната, привързвали са и са молили на боговете. Обикновено са оставили до главата на болния по време на интервенцията на склепи статуетка, на хигия. Ако е малко дете на сина Телисфор, който е сина на Исколап, нали, са оставили статуетки и са предполагали, че самите божества ще помогнат за лечението и за оздравяването. Значи, това са три вида игли, крива и две прави, пинсета. Може да бъде и козметична, примерно жените да си скубат вежите. Голяма пинсета, с която може да се бръкне в рана, за да се извади, примерно,
нещо, което се е забило. Мирителна лъжичка, ножичка. Значи ножичката си работи, бронзова ножичка. И това е клампа, щипка, с която, примерно, ако ви е отрязана ръка или крак по време на битка, излишната тъкан, която е стърчи с витрей, се защипва, фиксира се и с скалпела се отрязва, подравнява се раната, след което се обгаря, намазва се с антисептик и се превързва. Ползвали са като за опойка биладона в малки количества, доколкото знам, и опиумен мак. Това са, което са имали. А отделно пък са си пушили марихуана, трива са си пушили свободно и в Рим, и скитите, и траките. Били са щастливи. Това са прочутите форми по Александрийски. Как се приготвят? На формите са махат костилките. Отделно се попарват сурови бадеми, обелват се, подсушават се и се изпичат със сол. След което усоления обелен бадем се слага вътре във формата. Формите се намокрят. Съвсем малко вода, колкото да полетма подправките. Значи какви са подправките? Черен пипер обилно, сол обилно. Усетите ли солта и черен пипер? Почти, нали, всичко е смесено. Добавя се карамфил и канела. След което се подреждат в тавичка, стопяват се равни количества масло и мед, поливат се и се запичат. Да ви е сладко. Campanas de gentu anzones torrende dai basculare pensende so pensende so a candonas che su sole atteso atteso zigende a iscidare son montese i sorrios chi su nudromende Уважаеми телевизионни приятели, сигурна съм, че сте останали силно впечатлени от видяното в първата част на днешната ни среща. Сега ви каня да останете с нас и във втората половина на фолклорна трапеза. Ще ви покажем как в хисарското село Старо Железарешият пряпорец и изпълняват автентичните песни на своя роден край. Записът е от тази годишното издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Стоян се бахе говори левеле бонке любава. Ай да ми бонке престанеш, престанеш, моя да станеш. Я тая вечеря друга бонка стояно говори. Либе стоя. Я злое садо бедлишко.
ще ви помоля да се представите най-напред. Аз съм Минка Плювкова и съм от Народно читалище Тодор Драганов Пашкулов, 1928 година, село Старо Железаре. Зад мен са жените от самодейния състав към читалището, група за автентичен фолклор. За кой път участвате в световния шампионат? За втора година участваме в световния шампионат, но сме участвали на европейския, балкански шампионат, Еврофолк, Жива вода, Градски сарем. Този път с какъв репертуар се представихте? Този път представихме автентични песни от Старо Железаре и обичая шиени на Пряпорец. Нашият колектив изпълнява само автентичен фолклор. Какво е характерно за обичая най-напред? Да кажем, какво точно символизира и показвате с него? Обичай е от част от предсватбените обичаи, които се изпълняват в тракийската сватба. Това е шиени на Пряпорец, който се изпълнява в дома на младоженика в неделя сутрин. Пряпорецът се шие от младо момиче, майчено и бащено. Слагат се най-хубавите кърпи, слагат се задължително пуканки, чесън, зеленина, цветя, ябълка, символ на плодородие. Шие се с червен конец. Задължително се спазва, е желателно да не се скъса червения конец, за да е много дълъг и щастлив семейния живот на младите. С този обичай се поставя началото на сватбата. След като се ушие пряпорица, с него се повежда хорото и сватбарите тръгват към кума. Българската сватба е едно от най-богатите на традиции и символика тържества. Създаването на семейство и потомство е най-важният момент от живота на човек. Тракийската сватба се изпълнява редица предбрачни обичаи, които са важен елемент за постигането на семейно щастие, многодетност, имотност и благополучие на целия род. Предбрачните обичаи, които се изпълняват сватбата, са следните. Това са шиени на пряпорец, бръсни годиник, месени на квас, засявки, плетени на момата. Те се изпълняват както в дома на младоженика, така и в дома на момичето. За нас е удоволствие да ви представим обичая ширини на пряпорец по старожелезарски, който се изпълнява в неделя сутрин в дома на младоженика. Айди, Булка! Давай пряпорицата! Донеси решетото! В решетото провери всичко да е на място. Тука е! Служила съм най-хубавите кърпи. Ние сме от богат род и трябва да покажем, че всичко хубаво е при нас. Проверете, нали сте служили пукълките? Тука са! Служихте ли? Най-напред ябълката ще я качите отгоре на пряпорицата. Ябълката е символ на плодородие. Да не сте я забравили? Тука е! А, така! Пукълките! Да не сте забравили да сложите чесън? Чесъна са слагани непременно на пряпорицата за уроки. Както ни са хубави младоженците, не дай си Боже някой от завист да ги види и да ги урочаса. Тука ли са? Тука са, тука. А, така, и пукълките са тука. Айде сега, започвайте. Зълвичке, ти тука ли си? Айде, ти си майчина и бащина, да им върви хубаво на живота. Зашии ти пряпорицата. На здраве! Най-напред пуканките слагаме, мамо! А, така! Гледайте нещо да ни забравите, да ни се изложим! Няма, няма! Е, приготвила си най-шарените кърпи! Най-шарените, най-хубавите кърпи сме приготвили! Само за сватба, мамо! Само за сватба! Ето, я още една хубава кърпа дала! Е, тя та, най-хубавата съм избрала! Тя от най-старите! А ти, свекрио,
Като ти казах, от она е последната бъчва, от колко години е това вино, от него да налееш? Наля ли го? А, така, на здрави сега. Я подай пукела на татъка, давай пукела. А, така, на здрави, на здрави. Я викнете. Я викнете, да се проветнете някой друг път, да чуе цяло село, че пряпорицата са шии. И бързайте, преди изгре слънце, пряпорицата трябва да е ушита. Че като е ушим, трябва да тръгнем и да отидем да вземем кума. Той е най-важният на сватбата. Айде лисенцето, айде зеленко да сложи. А, така, слагайте зеленко. Непременно и сушени сливи да сложите. Ех, че красива става. Айде и това листенце сложете, да са по-нагъсто. Давай зеленко. По-нагъсто, по-нагъсто. По-нагъсто да са зеленей. Гледайте, като тръгнем нещо да не стане да се някоя кърпа да се изсули. Правете му сметка. Я да попеем на прапорица. Ще попеем. На здраве. На здраве. Взимай, взимай твачка. Летяла ми оруклица, летяла е. Ай, още на лисенце. И оруклица към е летяла е петала е летяла. Подготвил много добре. Той е толкова важен, че трябва най-напред да отидем да вземем него и тогава вече ще отиваме за булката. Айде! А, така. Цяло село да не чуе, че сме тръгнали. Айде! Айде на хората! Айде да попеем! Обичаме му, драго ми, Ba
За песните ви какво е характерно и чисто старожелезарски ли са? Песните са чисто старожелезарски, аз казах само автентичен фолклор изпълняваме. Тези, които изпълнихме тази вечер при нашето представяне, са и характерни за сватбени обичаи. Символизират и разказват за любовта между младите. Също така и носиите ви са автентични най-вероятно, характерни за вашето село, да кажем от кои години? Носиите са типично старожелезарски, на повече от 100 години. Бръченик е основната връхна дреха, риза, бродирана, престилка, кадифиана, на бродерята е тип коконка. Характерното кърпите им, че са с кенета. Края на кърпата е с тъй нареченото кене или още зарав лък, което кене си прави, се зашива около конски коса, мотопашката на коня, покрай него с купринения конец го зашиват и всяка жена решава с каква още украса да сложи на това кене. Дали има в селото сега жена, която може да направи кене? За съжаление няма, но има жени и много, които могат да обяснат как се прави кенето. Защо ми засъдиш, любе сърдечни домагаш? Дали конче нямаш, любе, дали друг не знаеш? Дали пари нямаш, любе, а на ганда купи? Добва коня имам, любе, скъпи зрители, време е да поставя финала и на този брой на фолклорна трапеза. Препоръчвам ви да ни гледате и следващата седмица, когато ще ви разкажем за едни от най-използваните подправки в България. За днес, довиждане!